Днес в студиото на Спортна седмица ни гостува един от най-успешните състезатели по карате Киокушин, сенпай Стилян Петров. Здравей! Здравейте! Ти си един от най-успешните състезатели по карате Киокушин. Разкажи малко повече за твоите успехи. Значи през последните години съм постоянно в тройката на европейските първенства. Най-доброто ми постижение е трети в абсолютна категория в Германия. Това означава, абсолютната категория означава, че се справяш с противници с по-ръстови, с повече килограми от тебе. Тогава бих големи шампиони в по-големите категории от мен и както повечето пъти се случва на полуфиналите, падам по килограми. Тогава се случи по дъски, понеже аз бях по-лек. И така, в щатите имам първо място и второ на турнирите в Лос-Анджелес 2 поредни години. Долф Лунгрен беше гост на състезанието, той лично ме награди. В България как се развива този спорт? Както знаем, тренировките са безплатни. Какви качества са нужни на, примерно, едно дете, за да започне да тренира карате Киокушин? Значи да, благодарение на застрахователна и предзастрахователна компания Армеец, тренировките са безплатни. И се правят и безплатни лагери на Камча, една местност, която се намира до Варна. Всяка година станаха ежегодни лагерите. А за децата, общо взето, трябва да са здрави, да имат ръст, да са разтегнати. По този начин се избират да тренират. И по принцип в Киокушин не е детето избира спорта, спорта го избира, т.е. оцелява този, който издържа на тренировките и е духовно физически силен. Този спорт е един от най-твърдите. В какво се изразява една тренировка? На тренировките се набляга на първо място в Киокушин трябва да си много закален. На закалеността, на физическата подготовка и вече след това следва техническата подготовка и тактическата. Кажи нещо за предстоящия сезон. Започна ли той? Как се готвиш? Къде? Значи от тази година се готвя в София. Допреди това бях 3 години в Бургас, там тренирах. Следват от първото състезание, мисля, че е републиканско. Оттам ще се избира националния отбор. Следва европейско в Румъния, мисля, че и ежегодните турнири в САЩ, които вече присъстваме традиционно там. Кои са така най-силните ни конкуренти в този спорт? Защото безспорно винаги сме сред най-добрите. Основно са руснаците. Те са, както в повечето спортове, те са най-добре подготвени, понеже там имат добри специалисти като треньори. Освен това, конкуренцията ги ражда. Имат много състезатели, присъстват на техните турнири. Даже тази година бяха поканили нашите младежи националите и те участваха там в техен престижен турнир. И след това японците. Разкажи ни нещо повече за 3-месечното ти обучение в Япония. Японците отправиха 3 покани към Българската карате Киокушин федерация. И аз заедно с Петър Мартинов от Стара Загора и Стоян Димов от Бургас представяхме България там. Общо взето се оказа една малка казарма. Още преди ден ни връчиха машинки да се пострижем главите. И оттам нататък изкарах втори новобрански център, ако може така да го нарека. Тренирахме по 5 пъти на ден. Освен това и помагахме на японците. Те имат в Хомбо, имат там като офис, там помагахме, вдигахме телефони, учихме японски. Освен това помагахме в почистването на залите. Общо взето така състояха тренировките.
Първата беше крос навънка, тичахме по токийските улици и другите тренировки бяха в доджото. Общо взето тежки тренировки, но издържахме. Кажи нещо, което хората не знаят за теб. Все пак представяш България много добре пред света. Ами, като говорим за руснаци, преди 2 години победих техния световен шампион на европейското в Испания. Артуро Нежев се казва. В личен план тази година завърших спортната академия тук в София. Най-после, понеже постоянно полагали състезания, оставаше ми само държавен изпит и тази година го взех и от тази година съм тук вече в София, ще се развивам. Добре, благодаря ти за това гостуване и ти желая успех. Да, и аз се благодаря.